Здравейте! Ние сме Савина и Десислава от издателство Orange Books, а това е поредния брой на книгите, за които завиждаме. Знаете, няколко пъти до сега в няколко епизода сме ви споделяли за книги, които много голямо желание сме имали да издадем, но по една или друга причина някой е отмъкнал или ни изпреварил. Или просто това са издадени наскоро нови заглавия, които мислям, че биха били много подходящи за профила на нашето издателство и за профила на вас, нашите читатели. Днес ще ви покажем 4 заглавия и тъй като сме пропуснали един период от време, някои от тях са не излезли през последния един месец, но през последните 3, да го речем така. Започвам аз с една книга, която намерих в Goodreads преди няколко месеца, която е на млада 24 годишна авторка, родена в Нигерия. Най-вероятно се сещате за коя книга става дума. Това е поредицата Деца от кръв и кости на издателство Egmont. Авторката се казва Томи Адейми и е съвсем млада. Води се Young Adult, но всъщност е много повече от това и смятам, че е книга, която ще жъне успехите. Първа поредица, за която ще се говори още повече. Най-малкото, че от Fox са купили правата за филмиране на тази книга, още преди тя да се появи по книжарницата, т.е. ни очакват доста любопитни неща, свързани с нея. Деца от кръв и кости е първата авторката книга. Авторката очакват пачки с пари. Най-вероятно, да, тя най-вероятно вече и си може би се гира. Истината е, че в момента, в който ние пуснахме запитване за тази книга, се оказа, че е вече продадена, което нас не ни изненада, защото по това време фокуса ни беше на други места и някак си бяхме пропуснали точно това. Знаехме, че най-вероятно книгата ще е купена от някой друг. Радваме се, че това са нашите колеги от Egmont. И се радваме, че книгата излезе с оригиналната си корица, която е наистина чудесна. Ако някой от вас вече е чел, аз съм сигурен, че доста от вас вече са чели, може да ни споделите ревю или мнение за нея в коментарите. Втората книга, за която ще ви говорим днес, е Джунглата на скакалците от Андрю Смит. Издават Deja Book. Това е една изключително различна, интересна, много забавна книга, която разказва basically за края на света, за голяма инвазия на богомолки, на огромни богомолки. Книга с един много цветущ език, което много харесвам в такъв тип романи, защото много от тин романите спестяват доста неща, макар тази книга да не е само за тинейджърска аудитория, както знаеме какво, тинейджерите не са това, което бяха. Така че горещо препоръчваме с прекрасната корица на Живко Петров. Ще ви я покажем още веднъж по-отблизо. Третата книга, за която ще ви говорим днес, и втората книга, за която ще ви говоря аз, най-вероятно не би изненадала тези, които са ми приятели във Facebook или от време на време следят какво правя в Goodreads. Както се казва Хич. Става дума за романа 4321 на Пол Остър, която е една от най-готините книги, които съм чела не само тази година, а като цяло. И това е книга, за която завиждам всъщност не само за нея на издателство Колибри, а за целия Пол Остър, защото ако имаше как да си взема няколко автора и да ги добавя веднага в каталога на Orange Books, Пол Остър би бил задължително един от тях. 4321 е роман, съставен от няколко части, като всяка една от частите е посветена на един и същи герой, Арчибалд Фъргюсън, но на различни негови проявления. Някога мислили сте си как едно малко ваше решение ще промени целия ви живот и ще станете коренно различен човек и после си казвате, ако не го бях направил, какво ще да стане. 4321 са 4 различни пъти, по който Арчибалд Фъргюсън тръгва и доколко той е различен, доколко той е един и същ във всеки един от тях, има ли някаква същност, която човек носи в себе си, която се променя през времето, ще видите в този роман. Много трудно да ви го разкажа с само няколко думи, най-вероятно би бил тотално неизчерпателен коментара ми, но намерете тази книга, прочетете и аз ще завиждам цял живот зад нея, освен на нейните издатели, така и на тези, които не са чели, които те първа ще я прочетат. И стигаме до последната и, както казва Деси, втора книга, за която аз ще ви разкажа, а именно Ето ме на Джонатан Сафран Фоер. Както може би тези от вас, които ни гледат по-често знаят, в предишни видеа сме споделяли, че любовта ни с Фоер е доста голяма и е дългогодишна, стара. Още откакто бяхме книжари, преди около 6-7 години, се сблъскахме за първи път с него и с ужасно силно ядски близо издава Унискорп. Новата книга на Джонатан Сафран Фоер, която, между другото, миналата година видяхме на панаира във Франкфурт и някакси
отвътре ни дойде да се замислим дали не бихме я издали. Но, Ама не я. Издава издателство Лист. Това е един прекрасно написан роман с типичния за Джонатан Сафран Фоер стил, за тези, които от вас са го чели, знаят за какво говоря. Много емоционално, на места много хаотично, но въпреки това четящо се изключително леко и бързо. Това е историята на едно типично американско семейство, за техните проблеми, за техните ежедневни караници и за това колко дълбоко в себе си те се отдалечават от щастието, което искат да имат заедно. Препоръчваме искрено, затова обърнете внимание на тази книга, обърнете внимание на Фоер. Няма да ви се разсърдим. И по повод на дебелите книги, тази също е една от тях, но няма да съжалявате, гарантираме ви. Голяма смелост е да издадеш обемен роман, особено във време като днешното, в което се казва как хората четат все по-малко, как всеки гледа да чете все по-кратко или как интернет изяжда нещата. Истината е, че има читатели за дебелите романи. И за хубавите романи няма обем също така. Може да е 180 страници и пак да е хубава. Аз наскоро прочитах една такава, която беше ужасна. Няма да ви говоря за нея. Това бяха 4 книги, за които завиждаме напоследък. Всъщност книгите, за които завиждаме напоследък, са малко повече, но днес решихме да ви поговорим само за тази. Нека да не ви отекчаваме с 20-минутни видеа, така че това беше порцията за този епизод. Скоро може би ще има още. Извинявайте, че си почесах носа няколко пъти в рамките на това видео, но ми се това наложи. Това е на бой, мисля, но ще се бия. Благодаря ви още веднъж, че бяхте с нас. До скоро!